Националният отбор на България замина за Словения, където стартира участието си в новия турнир на УЕФА Лига на нациите на 6 септември. Футболистите на Петър Хупчев бяха в отлично настроение на аерогарата, а по-късно през деня те ще проведат и официалната си тренировка на стадион Стожице. В състава има цели петима дебютанти за Лъвовете. Ангел Лясков, Иван Горанов, Борислав Цонев, Мартин Луков и Светослав Ковачев, които за първи път получават повиквателни.